Твоя ден се завръща след рекламите. Време е за икономика. Работещи от Агенцията за социално подпомагане излизат на едночасов протестен митинг пред сградата на Социалното министерство. Акцията е организирана от Синдикат Подкрепа. Искането на работещите е за незабавно увеличение на заплатите. Към момента в системата се назначават хора с 1050 лева брутна заплата, което е около 850 лева чисто, посочват организаторите, и няма как работещите там да са удовлетворени от възнагражденията си. Ако искането за ръст на заплатите не бъде изпълнено, служителите са в готовност да преустановят работа и да обявят безсрочни ефективни стачни действия. По темата сега ще говорим с Кремена Атанасова, синдикат на административните служители в Подкрепа. Здравейте, госпожо Атанасова. Здравейте. Разкажете ни по-подробно, какви са исканията на синдиката, какво е положението на социалните работници в страната? Исканията на синдиката, както и на работниците и служителите в Агенция за социално подпомагане, са ясни. Увеличение на работните заплати, тъй щото те да станат достойни и всъщност тази професия да бъде една от уважаваните, към нея да има интерес, млади хора да идват в системата и всъщност колегите да са удовлетворени от труда, който полагат. Сумите, които искате да се получават от служителите в системата на Агенцията за социално подпомагане, т.е. какъв процент увеличение искате да получите от властта? Исканията ни бяха за 30% увеличение на възнагражденията. Те датираха още от края на миналата година, след което редовното правителство увеличи възнагражденията с около 200 лева на човек, на социалните работници точно с 200, което съставлява между 10 и 12-13% ръст на заплатите на фонда. Така че очакваме още едно увеличение и считаме, че е разумно, което да е в порядъка на 15-20% или поне още минимум по 200 лева на човек. Като разбира се, сме готови за разговори и ще се съобразим с възможностите. Ние не очакваме двоен ръст на заплатите, но поне очакваме ангажимент, че се работи в тази посока и съвсем скоро ще има второ увеличение на заплатите за тази година. Какви са вашите разчети вътре в синдиката? Нужна ли актуализация на бюджета, за да се раздадат парите, или ги има вътре в Социалното министерство? Смятам, че едни 10 милиона могат да се намерят в бюджета и не е необходимо да чакаме актуализация на бюджета, за да се случи това увеличение. С постановление на Министерски съвет това е възможно. Още повече, че очакваме увеличението да се реализира с дата от юли месец, така че говорим за едва 6 месеца. Да ви кажа, днес прочетох един коментар под наша публикация. Защо сега? Защо при служебно правителство има ли то възможност? Ами ние кога да го дочакаме това редовно правителство? Правителствата и служебни, и редовни през последните няколко години се сменят през 6 месеца, понякога и през по-кратък период. Исканията нямат нищо общо с кое е правителство в момента и то редовно ли или служебно. Наистина няма време за чакане и търпението на колегите е към своя предел. Госпожо Атанасова, моля ви, обяснете на нашите зрители, дайте бе един пример, да речем, с какви случаи се занимавате вие във вашата всекидневна работа, за да стане ясно колко е голяма разликата между тежестта на случаите, с които се занимавате и нивото на заплащането, което получавате. Знаете ли, съвсем скоро вие медиите ще започнете да цитирате данни, колко заявления за отопление са приети, колко ученици са получили еднократна помощ. Често в медиите има репортажи за деца в риск, за хора в нужда и в беда. Включително и в момента, заради пожарите, нашите колеги са на терен. Така че за обществото това може да е статистика, но за социалния работник всеки един отделен случай минава през неговото сърце. Когато един работник в закрила на детето успее да помогне за живота на едно детенце, нали разбирате, че това не е просто работа. И не можем да измерим работата на социалния работник в брой преписки и брой приети заявления. Тази работа е призвание. На социалната работа се крепи един от основните стълбове на държавността. Мога да ви кажа, че стотици хиляди хора получават помощ от социалните работници и често пъти това е единственото място и последния пристан, в който човек в нужда може да получи помощ. Така че, когато говорим за тях, е редно да го правим с нужното уважение, да си даваме сметка наистина колко ключова е тяхната работа и не на последно място да оценим труда им подобаващо.
Много ви благодаря. Кремена Атанасова, Синдикат на административните служители, подкрепа за планираният протест в 12 часа на служителите на Агенцията за социално подпомагане. Те искат увеличение на своите заплати с около 20-30%. Този път би трябвало да кажем, че е напълно заслужено. Заплатите с началото на кариерата на такива хора започват от 850 лева. Сами разбирате, че това е крайно недостатъчно за живота в България. Следва трети пореден месец на дефлация у нас и през юни националната статистика отчита спад в цените на потребителите. Сега новини, след това се връщаме към тази тема.